Ketara rabrashara bakatara lebreya. Era mashara rabrakatara rabruse ketere lebresaya. Rubra takatara brashaya rabrasaya. Kera bashara rabrukutura rabrasaya. Татко, благодаря ти. Издигам те и те хваля точно в този час. Издигам те, Господи, те хваля. И ти казвам, че няма никой като теб. Ти си достоен за хвала. Ти си достоен за хвала. Нека всеки един човек, който ще чуе този запис, искам да те насърча с това. Искам да се слушаш това, което ще ти кажа. Не бой се, защото Тати е с тебе. Не бой се, защото Тати е с тебе. Какво би направил ти, когато някой се закача с детето ти и го нарани или го тормози? Какво ще направиш, когато разбереш, че твоето дете е пострадало и е наранено и го боли и плаче и страда? Какво би направил ти? Какво ще направиш ти? Не би ли скочил с зъби и ногти? Не само да го защитиш, но и да отвърнеш, да отмъстиш за болката и страданието, причинено на детето ти. Точно по такъв начин той скача за теб всеки ден, всеки път, когато врагът идва или е дошъл и те ударил и те откраднал и е съсипал много неща, важни за теб и дома ти. Дошъл и е разрушил много неща, с които си изградил с мъка и сили, с сълзи, ден и нощ. И просто врагът е дошъл и е съсипал. Точно тогава той ще скочи за теб. Всеки път, по всяко време. Той идва за теб. Той ще те защити и ще върне това, което е откраднато многократно. Ще изцели там, където е ударен и е болнало. Той ще изцели. Той ще възстанови. Просто чакай Господа. Чакай го, защото Той ще върне всичко, което е ударено и откраднато. Той ще изцели нараненото място. И ще го закърпи с любов. Ще го закърпи и ще го изцели със сълзи. И с благодатен мехлем. Искам всеки един, който чуе този запис, да каже на дявола точно сега. И му кажи тези думи. Искам да чуеш, вражде лукави, че докоснеш ли мен
или някой от семейството ми, ще си имаш работа с моя татко. Искам да чуеш, вражде лукави, че докоснеш ли мен или някой от семейството ми, ще си имаш работа с тати. Тати ще дойде. Тати ще дойде. Тати ще ме защити. И ти си изгубил, вражди лукави, защото той е моята победа. И повече няма да докосваш нито мен, нито съпругата ми, нито децата ми, нито църквата, нито семействата, които Бог ми предаде в ръцете ми. Няма да докоснеш повече. И ти казвам точно сега: напусни и си мръхни мръсните ръце от семействата ни, от живота ни, от здравето ни. Напусни в името на Исус, защото тати идва с тояга. Тати идва с огнен меч. Ще бягаш, вражде лукави, по десетки пътища. Ще стои далеч от мен и от домът ми и от църквата на Господа. В името на Исус Христос. Ангели Господни ще те гонят. Няма да имаш мира, нито почивка. В името на Исус Христос. Не докосвай повече мен и семейството ми. Не докосвай повече мен и здравето ми, и здравето на семейството ми, здравето на църквата на Господа. Махни се, вземи си демоните и се махни от църквата на Господа. Махни се от семействата ни в името на Исус Христос. И всичко това, което си ограбил и ударил, ще го върнеш в името на Исус. 100-кратно ще го върнеш. 100-кратно ще го върнеш. В мощното име на Исус. И от днес нататък мен ме очакват благодатни, пълни със сила и слава, пълно с помазанието на Святия Дух. Години върху години, години върху години. В мощното име на Исус Христос. Защото аз съм син. Аз съм принц на царят на царете. И Той ме изкупил. И ме направил наследник на своето си богатство. И затова днес, в този час, аз му давам слава и почит, защото Той заслужава. Благодаря Ти, Татко. Благодаря Ти, скъпи Исус. Благодаря Ти, Святи Дух. Благодаря Ти. Моля Те, Господи, никога не ме оставяй. Никога не ме забравяй. Води ме през прави пътеки. Заради името Си. Освежавай всеки ден, Господи, душата ми. Нахрани ме със Словото Ти и ме направи по-силен от всякога. Скри ме, Господи, под Твоите криле. Скри ме, Господи. Давам Ти почит и слава. Ти си моят пастир, който се грижи най-добре за мен. Ще ми бъде добре в името на Исус Христос. Амин.